Какво правите? Изглежда и замислени. Нали предния час говорихме за Петър Берон и рибния бухар, да решихме да свършим малко информация. Кой е този Петър Берон? Този дето има на 10 лева. Ти пък себе си разбрал. А вие какво намерите? Ами, открихме страница как е изглеждал буквар, но доста скучно и безинтересно ми се вижда. Ма да, old school. За 200 години всичко се е променило. Толкова много. И книжките, и учебниците вече са цветни, електронни и по-лесно разбираеме света около нас. Представете си, че Берон трябваше да създаде сега буквар през 21 век. Как ли би изглеждал той? О, имам идея! Ще си направим издане 2024 година. Бързо всички елате, Този герой харесва ли ви? Да. Здравейте, аз съм Текси. Здравей, аз съм Таня. Знаеш ли какво е това? Разбира се, това е компютър. Той е устройство, което включва команди, които да ги да различни и... Здравей, аз съм Тети. Днес ще знаеш какво слушаш, няма да се научи. Здравей, аз съм Нети. Днес ще си говорим за интернет. Здравей, аз съм Таби. Знаеш ли какво е това? Разбира се, това е компютър. То е устройство, което получава команди от потребителя чрез мишка или клавиатура и показва обработените резултати на екрана. Машина, която е предназначена за работа на бюро, се нарича настолен компютър. Мобилните устройства, като лаптопите и таблетите, са удобни за носене. В училище използваме лаптопи. Те имат много програми. Една от тях е Scratch. Чрез мишка и клавиатура програмирам кодито в Scratch да прави различни номера. Здравей, аз съм Роко. Днес ще разкажа за роботите. Те са машини, които могат да взимат решения и да изпълняват последователност от инструкции. Може да действа самостоятелно като мен, или се нуждаят от някой, който да ги стартира, като тази роборъка. Тя има две копчета за старт и стоп. Така както хората имат сетива, като слух, обоняние, зрение, роботите имат сензори. Те са наистина много. За докосване, за светлина, звук, движение и още и още. Здравей, аз съм Нети. Днес ще си говорим за интернет. Ти знаеш ли какво е интернет? Това са много свързани помежду си компютри по цял свят. Можеш да се свържиш с приятел в Канада, Испания или друга държава. В интернет хората ползват много услуги, както спа център или магазин. Някои са платени, други безплатни. Любимо ми е да сърфирам безопасно и разглеждам различни детски сайтове. А ето това е сайта на нашето училище. А вие какво мислите? Определено. Да. Наистина е интересно. Знаете ли, чуди се дали не трябва учениците да помагат в създаването на учебниците. Ами да, така авторите ще знаят какви са нашите нужди, кое е разбираемият за нас език и ученето ще бъде по-лесно. Да, представете си учебници от деца за деца. Приятели, това прави ли на съвременни книжовници? Определено! Ами вече имаме опит. Потърсете ни за консултации! Чао!